Не е вярно. Чул се 2 пъти. Аз почнах да рекордвам моите реакции на това видео. Просто ми беше скучно, бата. Спокойно, спокойно. Идвайте, идвайте. Той човек ни прави тур. Искам да се направя пришъп. Не, 50 минути, бата. Трябва. Не. А тук почна да продава бира в Ори. Окей. What the fuck? That is disturbing. That is disturbing. Top 10 pictures stack. Да, бе, просто те звучат като те просене. Някакво, hey baby girl. Ай, какви сте панари, бе? Какво твикя в момента, бата? Това е какво съм правил с детството си? Вместо да излизам с приятели... Да... Просто пренесете си. Да. I'm going to show you what to do. If this is not working, download extra RAM on my PC. Това беше видеото, което не се... Да... Unfortunate. И това не работи. Добре, почвам отново, защото последния път ми се рекордвал слайда. Това е много wholesome Chungus 100. Почвам от начало. Какво съм правил от билата година? Почвам Това е скорошно, това е 9-ти клас, ужас. 3, 2, 1. Добре. Now, yeah, I'm Victor Bagoev. This is the presentation. 30 Years War. Yeah. Before I start with the actual thing I'm gonna discuss, I need to give general info. Aroko strong performance and Years. Какво намерих? Чакай, имаме още само малко видео. Убиват хора, които са извън COVID рестрикциите, просто не ги спазват. Просто... Бай, аз искам... О, не! Снимаш ли ме? Не. You're fucking retard. Опа! Не, ама искам да ти видя. Пита Стив е доста готин. Пита Стив е доста. Опа! Най-доброто видео. Баки тази котка е толкова чил. Аз искам да съм него. Да, бе, той готък. Всичко около теб е готино, това е досадното. Аз просто... Досадно ми е като мен ми се прижу, защото... Да, той котка с тия пич. Опа, Ален. Аленката. Опа. Абе, Боре! Дай си качи крако на вратове! Така и се прави, това ще и върчи предава. Това е, която едитва, нали, някакво... Дай някой се кара баканата, по-забавното това. Нямате представа колко е досадно това. Ужас, какъв е този фейт? Постоянно сме атакували насекоми. Значи първо почна с някакъв такъв голям баяк, някакъв дади лонглекс в туалетната ми, какъв си фишен предата, дади лонглекс. После лягам да спя, същия ден. Нали, одеяло и всичко и пижама. Тупето ми е ухапано от комар по някакъв начин. Нямам идея. И
после продължава постоянно някакси точно тия Да, бе, не съм могъл да седя. Косата ми, защото тя не ми хареса, защото някакво... Ти никаква емпатия към мен. И ме дразнят. После тази седмица... Не, ужасно ми, абсолютно ужасно всеки ми, ден, ужасно. Аз направих, Просто съм брат, качвам. на проекта си в 8 клас го направих цял параграф за колко ме е хубава косата. Я не го слушай този човек. София някаква миризливка просто седна върху моето да живеят къде така. Гледам някакъв филм, нали, в част по философия, защото имахме задължен филм. И така гледам и какво? Там има, аз скачам, щях да го бия на тази по философия, някаква хуманитарска. Трябваше да го пуснем навънка. 8 клас. Част по Това е, български, нали, окей, добре, поне не е толкова скоро. Защото бях пил лекарства преди в началото на деня и ми се спеше после, нали, заради едно нещо. Сено. И виждам това нещо и просто това е паяк. Аз скочих на километри. Убих нещото, да. Беше много време, една минута всеки ме гледаш, няма значение. Бате, Какво се случва? какъв е той шизофреник, който гледам? Опа. Това е най-доброто видео на света. Просто как се да гълча храна, бате. Просто влиза в гърлото ми, бате. Момента ми видео, това е... Не, това е някой спири, да. Значи снимам видео за каз, не позови. О, зави! Не! Не, някаква жена. Трябва да завива по-рязко. Не. Да, Рицикъл дрон май беше. Ама това беше миналата година. Аре, пусни го. Респект при тимовете. Малко е бавен. Промени си мнението. Супер. Какво прави? Просто сензора малко гледа надолу, така че се обърква. Той е луд. Добре, стоп. Той се блъсна и зяви така. Но само, че ще го забие на... Фори. Много си мисли за готик тука. Кажи, искам да изплаша ръпо. Джони Конер. Момиченце не ме изоставя. Те ще правят акумулатор. Ей, моля да не си става. Психопат! За да изплаши Кори. Документираш как ще... Документираш ли? Искам да ти пожелая рожден ден 3, ако не си тук. Май Металика, name 5 bands, name 3 songs. Name one song, bro, please. Специално подаръче. Кога се появява Фори? Цветко! Ама ще го предизвикам. Не знае. Тук просто еди се занимава с него. Това видео. Май винаги си имам шизофрения, не е нещо ново. Аз веднъж видях жена без кожа в периферията си. Това не е бавка. Жена без кожа в периферията си. Да, също това и почех да разсъдирвам театър. Без кожа, просто играех на видеоигри, изведнъж просто изведнъж в бак, е така. Аз бях на море тогава, просто беше снимала по някаква причина, не знам как. Не на снимката, аз я видях докато играех на видеоигри, просто периферията ми видях. Е така се влезе в периферията ми. Видях я и тя си тръгна. Най-странното нещо е, че... Да, съгласен. Почва да вали сякаш. Затова е за групата на американски колеж. Заради тия видеа, 3 момичета ми писаха. Не знам какво стана, но най-много момичета просто ми писаха тогава. Аутисти Крис, бата, не знам какво ти кажа. Може да спре да пикае Бог.
Защо не може да спре да пикае Бог? Не разбирам това само. Защо не може просто веднъж и да се спре? Херлай да ви обате. Както ние го правим. Бог, ще спреш ли бе? Хвърля на Бог. Бе, наистина. Просто, извинявам се просто сега, защото ако си тръгна от първия етаж. Какво да не биде? Сега ще чуем. Но Бог да не би да пикае. Да пие Кока-кола. Ой! Баба Будева, баба Будева. Не мога ти кажа. Имам повече видеа на телефона си, ама сега не ми се ползват. Много ми харесва тази бисквитка. Просто съм разочарован. не, аз от бисквита съм щастлив, моля ти се. Да, няма да мога да подна са видеята, forget about it. Това видео е 3 минути. От как аз ям... да, информатив видео просто. Така, дечица, в момента ще правим хаус тур. Там е спалнята. Това е хола. Там са шкафчетата и кухнята. Това е стаята на брат ми спи. Защото е гей. Това е льонката. Аз спра му казвам. Да, това трябва да спра да кама льонка, че те са ми ще тресне това. Да не забрави. Да, няма да забравя. Помни, че ме покани на това на рождения му ден и трябваше да му се извиня, че трябва да го пусна, защото се разболях и сме нещо точно за рождения му ден. Нищо. Не, Ален. Брат, ония Калуян, помниш, че ме беше поканил на рождения си му ден? И Манчо също, и Манчо ме беше поканил. Аз не си говоря с тях, аз не говоря с тях. Това е защото просто като в Red Dead Redemption, където натискаш R бутона просто, бата, няколко пъти. Ти си от уния тъпанари, които ще... Аз няма ти спомням в ден всъщност. Не, това видео пия. Извадих втора чаша да пия. Звучи като Drowning Sound Effect от Minecraft. Бата, вие ли първично говорите? Отваряме и хващаме кейса за 60 лева. Опа, какво стана, бе? Ще бъта, бабичка. Него е супер страх от грани и затова само се крие под леглото. Не се крие под леглото, бе, видя ли как отиде в туалетите? Какъв съм чак, бе? Не, той... Ето става. Когато играе сериозно, постоянно Сега? взима някакъв предмет, мята го, след това Сега много ми се сире. И решавам да отида да сира. Отивай да пикаш. Отивам сира. Отивай да пикаш. Сира. Не, и насрах са, бабо. Мао, бе. Трябва да ми избършиш газа, бабо. Бабо, не знам как да направим шли. Бабо! Бабо, трябва да ми избършиш газа. Бабо, помогни ни, бе. Бабо! Бабичко, бабо, бе. Какой правиш, бабо, искам да ми избършиш газа, бе. Бах ти, Дими е толкова смешен, щастлив съм, че прекарах палат на немската така с него. Слапане, когато няма бухалка, само е така. Да. Ау. Добре, Да, ще се будиш. пак ми са досрали сто. Ама те да те засилва или нещо. О, гадно. Ама няма да напускам да на мен са сили. Робота Ти ще прибиш просто бабата цяло, изглежда сякаш е супер силно. Да. А ти си, ето виж какъв мускулъс човек си. Обичам сира. Бао, бе. Бабо, Бао, бе. Къде си? сега, може ли да ми избършиш газа, бабо? Бабо, ей, Бао, ей, бабо. ила сега да ми избършиш газа. Ила, бабо, ей, ме. Какой правиш? Писна ми от тая малумна баба. Абе, май това е последния ден, бе, бабо. Много свободно време сме имали. Те са пият. Ти са. Да. Дамян и аз. Стана, бе. Ай са.
Добре. Сега ще Да. описна тема умна. Отиди да Баба. ми кажеш някакво друго място, че бабата те пребива постоянно. Да. Тук ще ми кажеш, тук ще ми кажеш. Ще се изпикае на леглото. Бабо, Бъде, какво е? Ме беше страх от Дамяна тази легенда? изпиках се върху леглото ми. Наказание. Сори. Навънка сега. Навънка вали сега много силно. Бай, къв ли? Не се чува видеото ли? Чуваш ли го са? Бате, какво стана, бе? А, това е последното видео. Тук аз не чувам нищо, не знам какво съм казвал, какво съм япил. Малко обяснях, защо Йоко не струва. Да, окей. Ай, се свършиха нещата, хора. Намерих себе си с блъскът в папките си. О, бате, не мисля, че искате да го видите, то даже не е смешно, то е тъжно. То е тъжно, бате. Миналата година в началото, да. Да, не е добре. Позорно положение. Ай, чакай, искам да покажа... не знам какво ще покажа тук. Да, нямам какво да покажа. Дева майката. Питам да намеря някакви други неща, които имам, май свършиха. Май не съм запазвал много видеа. The fuck?